Снимам ви спасяването на модела. Снимай. Спасена е! Спасена ли? Да. Модел е спасен. Самолета е по-лесно. Поне отиваше с поляната, го търсиш. И го взимаш, да. Това просто аз още самото началото разбрах, че ще стане някой фал. Еми това не знам, защото то затова го сложих това спид тук, че той правеше билей на малкия самолет. Ама то там въздуха като спре, той се изпланира долу. Сме ги снимали самолетите. Трябва някой път да ги снимаме. Много ги троша аз, още не съм се научил, ама то виж как бутва. То така се учи. Няма как. Как да не си? Ти можеш самолети да ги караш много добре даже. Карам ги, ама... Аз това поне, което съм видяла. Като се заиграе и пада. Бубич видя. Като забие муцуната в това. Хайде, спасени сте. Има ли нещо?